човек посветил живота си на Бога, но и на медицината. Наричали го хирургът Фрасо, за един лекар станал епископ. Светителят хирург – филм за живота и знаменитите открития в медицината на един от най-великите светци, просияли през 20 век – Лука Кримски чудотворец. Виждал човека такъв, какъвто го вижда сам Бог. Не ценен, а безценен. Аз съм жива благодарение на свети Лука. Чуйте разтърсващите свидетелства за изцеление на неизлечими заболявания пред мощите на свети Лука. Поклонихме се на мощите и на другия ден докторите откриха, че жена ми няма рак. Научете реалните истории и реалните преживявания на хора, познавали лично свети Лука, негови роднини и почувствалите помощта му в най-обхватния филм за свети архиепископ Лука. Запознайте се с свети Лука Кримски чудотворец във филма «Светителят хирург».